Днес екип на Health Media е в тетевенските села Градешница и Глогово, защото доцент доктор Михаил Николовски, изпълнителен директор на Първа градска болница в София, организира мобилни лекарски екипи, които да дойдат в тези две села и да прегледат хората, тези, които имат нужда да бъдат прияти за лечение в Първа градска болница по линия на здравната каса. Интересът към тези прегледи се оказа много голям, както сами ще се убедите. Причината може би е, че хората нямат редовен достъп до профилирани специалисти. Мотивът да дойдем в тези села да направим прегледи е, че тези села са близо до София, но фактически реално са отдалечени по възможността да се правят специализирани профилактични прегледи на хората. Хората са работливи, цял ден са по полето или в гората и нямат възможност да отидат на специализиран профилактичен преглед в голяма специализирана болница, каквато е Първа градска болница в София. Затова ние преценихме, че е за предпочитане екипи да идват в такива отдалечени места, които да могат да получават достъпна здравна медицинска помощ по здравна каса. Освен това, всички пациенти, които вече реално са диагностицирани, могат да бъдат лекувани в Първа градска болница безплатно по клинични пътеки, тъй като са здравно осигурени в държавата. От всякакви болести, цяла зима ляжа по болниците. Сутринта туди при нашата лекарка, тя ме праща за Ловеч. Викам, ако не отидеш, мога да умреш, реком и да умра, не мога да и да не съм взел пенсията, къде ще и? То се води с пари. А сега, ако ви поканят в Първа градска да се лекувате в София, голяма болница? Обязателно. Аз съм с много и при невролога, и заочен. Какво ви се е случило? С очите не съм добре. 30 години работих тук в едно предприятие. И очите ми се повредиха, и краката. А в София можете ли да си позволите да отидете на лекар? За сега ми е трудно, защото предприятието го закриха. Ако има нещо, парите не стигат. Сега няма кой. А децата до кой клас учат тук? После тестове. Там гимназия. Доктор Димитрова, от колко години сте лекар? 46 години. Тук ли винаги сте работили? Не, аз съм работила 37 години в общинска болница Тетевен като интернист. А сега за колко души отговаряте? Населението на село Глогово е близо 2000 човек, от които 447 са деца от 0 до 18 години. Раждаемостта тук е така добра и населението е повече младо. Кой е основният проблем, с който се сблъсквате днес във всекидневната си работа? Във всекидневната си работа най-трудно е, защото има много деца от 0 до 7 години и е отговорно. Като интернист при мен не е трудно, защото аз съм работила доста вътрешни болести. Когато идват така ваши колеги специалисти от София, това допринася ли за здравното обслужване? Аз съм доволна, защото все пак тук идват специалисти на место да видят населението, от което има нужда. Аз съм доктор Саня Нецова, точно отделение Първа градска болница София. С удоволствие приех предложението на изпълнителния директор да проведеме серия от профилактични прегледи за населението от този район. Виждам, че интересът към нашите прегледи от населението е доста добре приет. Много хора чакат пред кабинета. Надявам се да можем да им помогнем на тези, които имат нужда от нас. Можем да предложим и болнично лечение на тези, които имат желание. И мисля, че такива посещения по тези планински райони ще бъдат само от полза за населението, на което наистина му е трудно да отиде до големия град, да се ориентира към кого точно да се насочи. В момента съм с дъщеря ми тук на преглед сме дошли да видим. Друг път сме ходили на други места, но искаме и тук да се консултираме, като разбрахме, че идват по-специализирани, по-голямо такова. Да видим как ще
Какво ще кажат и те? Аз съм доктор Флюра Огнянова и съм джипи в село Градешница, Тетевенска община. Значи, в моята практика 1300 и повече хора, към 450 водят се децата. Какви са ви основните проблеми? Проблемите, основните сградата. Сградата се водят към областен управител, плащаме голям найем, 150 лева наймани, конкретно 148 лева. Кога налагат се ремонт, няма помощ от никъде и желаем тази сграда да приватизираме. Няколко думи за себе си да кажете. Къде сте завършили, къде сте работили преди това? Завършила съм в Туркменистан, защитих кандидатска дисертация в Харков и така. Как дойдохте в България? В България дойдох по собствено желание. Защо сте дошли днес като? Защото сме болни. Болна съм и не мога да оди. Разбра, че доктор от София ще дойде и затова дойдоме. Аз съм доктор Георгиев от Първа градска болница. Старши лекар съм в неврологично отделение. Патологията тук в този район се оказа смесена. Има и мозъчно-съдови заболявания, има и от периферно-нервно разстройства. Имаше едно интересно девойче, не е желателно да го цитирам, с съмнение за демилианизиращ процес, на който съм му дал координати и може да дойде да се изследва при нас пълни изследвания, както и една дама в по-така напреднала възраст. Не бих казал, че е много възрастна, но все пак може да се направи доста за нея. Нея също съм я поканил в болницата за изследвания, нашата неврологична клиника. Да се надяваме, че нещата, които са тук, ще бъдат овладяни с съдействието на техния общо практикуващ лекар, който мисля, че на всички дава много добри медикаменти и се справя много добре. Това е, което мога да кажа. Оказва се, че хората в селата Градешница и Глогово, община Тетевен, мислят за здравето си. Те винаги са готови да се прегледат профилактично, но за много от тях пътуването до големия град означава сериозен разход. Въпреки, че София е само на 100 километра, при това по магистрала. Затова и мобилните лекарски екипи, организирани от изпълнителния директор на Първа градска болница в София, доцент Михаил Николовски, бяха посрещнати с толкова голям интерес и доверие. И двете села са пълни с деца, въпреки икономическите трудности на родителите. Екипът ни беше впечатлен и от професионализма на местните общо практикуващи лекари, които не възприеха идването на колегите им от София като конкуренция, а единствено като възможност да осигурят безплатни и достъпни високо специализирани прегледи на място. Оказва се, че за няколко часа могат да бъдат прегледани десетки пациенти, като най-сериозно болните бяха насочени за постъпване в Първа градска болница. От деня, прекаран с лекарите от Софийската многопрофилна болница в двете тетевенски села, направихме много изводи. Понякога е необходимо лекарят да излезе от кабинета си и да отиде при хората, но е много важно и те да имат нагласата да мислят за здравето си. Защото нека си признаем, колко от нас, живеещите в големите градове и в съседство с водещи здравни заведения, ходим редовно на профилактични прегледи. Оправданията са много, но те не са валидни, когато накрая се окаже, че сме засегнати от заболявания, които сме могли да предотвратим при редовно посещение при лекаря. Затова и директорът на Първа градска болница твърдо е решил да организира такива прегледи и в други населени места, където хората имат желание да си направят консултативни прегледи с специалисти, но са затруднени да пътуват до големите градове.